Това е една история за едно момче. Сега ще разберете как е израснал, как живее. Тази история е за това момче, което сега ще ви разкаже историята много просто, като ви я изпее. 1, 2, 3. Не се смейте на това, което искам аз да ви разкажа. Не искам аз да ви обида, не искам да ви накажа. Искам да чуете историята на едно момче, което своето раждане си поклее. Защо? Ще попитате, се чувства зле, защото няма приятели, а има много врагове. Всички тези, които го заобикалят, а тези мисли не го намира и изобщо не го оставят. Защо постъпвате така с него и вие? Защо сте го оставили в ада да гние? Няколко пъти неговият живот се срина, претърпя наводнение, а майка му го замина. Остана сам самичък, само с баща си и много надалеч от сестра си. Радва се на всичко, което притежава и се опитва своето минало бавно да забравя, но не става всичко. С тези изречения той иска да чуе и вашите мнения всеки ден. Едни и същи обувки обува, това да си признае пред вас изобщо не се страхува. Но неговото хоби е анимации да рисува, през свободното си време песни да римува. Живота го научи да се бори като бик. Имаше огромен шанс да бъде фокусник, но за нещастие този шанс ще трябва да пропилее, за да свърже двата края и едва да оцелее. Баща му е безработен, а майка му пианица, а той иска да бъде от филма Матрица. Неговият живот е много суров, но винаги е подготвен и за всичко е готов. И той искаше да е като другите деца, но за жалост това е неговата съдба. Ами не стига това, че живота му се срина, ами неговата истинска любов замина. Дълго плака той пред нейната къща, искаше си я обратно, но тя не се връща, тя го излъга отново, че ще се върне, а нейната цел била да му обърне. И така тя неговото сърце разби, все още част от нея в него стои и рано или късно той ще иска да се върне. Тя ще иска да го прегърне, защо ли така омразата ще се върне?